Две големи изненади на изборите в Германия отчитат анализатори. Според политолозите Ирена Тодорова и Георги Киряков, това са категоричният отказ на социал-демократите да влязат в коалиция с консерваторите, а втората изненада е силното представяне на крайно дясната партия Алтернатива за Германия. Нейното влизане в Бундестага като трета политическа сила ще промени част от досегашната политика в Германия, смятат анализаторите. За първи път последните 50 години в германския парламент влиза крайно дясна партия, която ще промени изцяло логиката на Бундестаг. Разбира се, трябва да си даваме сметка, че консерваторите вероятно очакваха повече. Това е най-слабият им резултат в последните години. Къде отидоха техните гласове? Те отидоха именно в Алтернатива за Германия. Тук можем да поставим веднага въпроса защо това се случи. Аз бих казала така, защото Меркел отказа да бъде консерватор тогава, когато беше нужно и предпочита да бъде либерал. И втория голям проблем, който много малко анализатори в България особено проследиха, това е проблема с жителите на бившата Източна Германия. Защото те все още считат себе си за губещите от това обединение и те не го приемат за обединение, а по-скоро за някакъв тип аншлус, т.е. присъединяване към по-голям, така да се каже, брат. И тези ощетени хора всъщност са генератора на гласове за Алтернатива за Германия. Германският канцлер Ангела Меркел, която спечели четвърти мандат, е изправена пред трудни преговори за сформиране на коалиция. Вероятно ще пристъпи към така наречената коалиция Ямайка с партия на свободните демократи и зелените. Само, че партия на свободните демократи е една евроскептична либерална партия, която едва ли ще се съгласи с дневния ред на Юнкер и на Макрон до този момент и по-скоро ще иска наистина затваряне на портите на Европейския съюз. Е възможно по-дълъг период на преговори, както ви казах преди малко, заради това, че между зелените и свободните демократи има сериозни различия програмни и идейни, за което Ангела Меркел трябва да прояви максимална гъвкавост при изработването на това коалиционно споразумение и управленската програма, което обаче ще навреди по някакъв начин на германската външна политика и лидерството на Германия в Европа, защото Меркел ще бъде заета изцяло с вътрешните проблеми. Възможно е Германия да затегне още критериите за влизане в Шенген и еврозоната, което пряко ще засегне България, прогнозират експертите.